Абе, записва ли това да не си говоря така? Центрираме. Добре. С косичката. Така. Здравейте и добре дошли отново в хол с нещата, които получих за тази Коледа и Нова година. Въобще имам много роднини, затова съм получила страшно много подаръци. Благодаря на всички и съвсем честно с ръка на сърцето мога да кажа, че всеки подарък ми е супер полезен. Повечето от тях не ги очаквах и въпреки това съм супер изненадана, че точно от тях имах нужда. Не знам какво стана тази Коледа, не знам вие какви подаръци получихте. Може да ми напишете отдолу в коментар, но аз получих точно това, което ми трябваше и днес ще ви го покажа, защото знам, че много обичате такива видеа, защото си взимате идеи за до година, за ако ви предстои някой подарък, скоро пак ще има празници. Идва Свети Валентин, идват 8 марта и така нататък. Нещата, които съм получила, всъщност страхотен подарък за всяко момиче. Тук има една огромна планина, затова сме и в леглото, защото не знаех къде да я сложа. Някои неща знам откъде са взимани, но повечето от тях не знам откъде са взети. Самия продукт е важен и ако подарите тези продукти на някой момиче, съм сигурна, че ще бъде много щастлива. Ако такива видеа ви харесват, разбира се, преди да започнем, не забравяйте да харесате това клипче. А сега да започваме към първото нещо. Първото нещо е нещо, което аз от много отдавна исках и това е ето тази страхотна тоне маша. Той е като шиш за коса. Имам маша, имам преси много. Само, че нямах точно това. Това е шиш за коса. Ето вижте го. И е розов, което няма да го коментирам, просто любим ми цвят, естествено. Страхотен, супер тъничък е. Ето го. И идеята е да направя някакви супер яки афроплитки. Често казвам, не съм го тествала до момента. Ще го тествам пред вас, да направим първата кадричка заедно. Отивам да си пръсна малко термозащита и през това време трябва да я сложим да загрява, да. Ще започна първо с термозащитата, тя си е моя. Винаги си нанасяйте термозащита, за да не голи вашата коса. Това сте го чували и наистина е така. Ще изчакаме да изсъхне. Между другото ще ви покажа и още едно нещо, което съм получила. Ето как изглежда и от по-близо. Четчицата, страхотна е. Трябва да се разопакова, обаче трябва да е с ножица, така че аз сега в момента не мога да я разопаковам, така че ще си използвам моята стара четка. Пресата до момента не загряваше, не я бях пуснала. Просто няма да коментирам, както и да е. Ще използвам моята стара четка. Моята стара четчица е на Notino, както знаете. Сега имам още една. Аз горе-долу гледам да ги си сменям четките на около 3 месеца, тъй като иначе започва да се забива много мръсотия в тях, косата ми започва да става прекалено мазна и въобще поддържате четките си чисти, чистете ги редовно или просто ги сменяйте по-често, ако имате тази възможност. Мога да ви направя и видео как да се чистят четки, просто кажете, че искате. Четка за екстеншъни. Това е четка за екстеншъни. Микс от естествен глигански и изкуствен косъм. Това е четката ми за екстеншъни. Супер, аз си бях взела екстеншъни точно малко преди края на тази нова година, така че наистина ще ми свърши супер работа. Това ще средствам само екстеншъните си. Супер, много яка четка, наистина. Благодаря. Знаете, предишното видео ви показвах чанти и естествено няма как и тук да минем без една чанта. Страхотна, много мъничка, супер сладка чантичка с ето този елемент на пинко. Готина е. Аз много обичам розово, сега няма какво да си крива душата. Много хубава чантичката. Чакайте да я отворя и отвъд. Вътре имам и още работи. Мале. Имам четчета за почистване, ето от този тип за лице. Искала съм винаги да ги тествам. Мале, как няма изпуснах, не знам. Винаги съм искала да ги тествам тези четки. Мале, супер мекичка. Много мекичка. Много яка. Много готина четчицата. Със сигурност ще си я използвам. Имам и такова. Имам и ето от тези. Исках да ги пробвам. Имаше едни на Есенс, които си бях харесала, но пък бяха много детски, бяха с облачета, с разни звездички. Тези, доколкото виждам, са съвсем обикновени. Пачове за пъпки са съвсем обикновени, нямат картинки. Слагат се върху самата пъпчица, крива червената част, успокоява кожата, спомага да не остават белези. 3 размера, 8 мм, 10 мм и 12 мм за пъпки. Това въобще е супер. Това е много полезно, ще го тествам, ще ви кажа дали е добро. Идеята е страхотна, защото пъпката няма да се вижда, всички ще знаят, че ти си наясно, че имаш пъпка, което мен винаги ме е притеснявало, исках никой да не знае, постоянно се да е така да ги крия. Въобще много як подарък наистина. Аз бях казала и във видеото, че искам такъв
И някой е слушал. Вътре имаме, разбира се, дълга дръжчица. Много приятна, много мека кожа е. Вътре имате портмоненце, което се вади отгоре и е с ципче. Може да си слагате тук стотинките. Въобще много удобно. Аз нямам портмоне. Държа да го подчертая. За до година. Нямам портмоне и винаги си слагам парите така просто вътре в чантата, без реално да са някъде, но тази чанта има специално отделение, което е страхотно. Закопчава се и с цип, и с закопчалка. Ето я чантичката. Много сладка, розова. Самата блузка, с която съм в момента, също ми е подарък за Коледа. Много сладичка. И между другото към нея получих и вече съм си я ползвала няколко пъти. Ето тази страхотна шапка. Отдавна исках шапка с 2 пимпона. Ето такива пимпони. Така че наистина много ми харесва. Много е сладка. По принцип мразя да нося шапки, но откакто минах 20 годишна възраст, вече не мразя, защото ми писна да мръзна. Просто ми писна да мръзна. И вече просто си слагам шапката и забравям за всички проблеми. Не ме интересува как изглеждам, но с тази шапка смятам, че изглежда много сладко. Не знам кое колко струва, да не обидя някой, но мисля, че следва най-скъпия ми подарък. Наистина най-скъпия. От мама. Да не кажете нещо, от мама. Ето този страхотен парфюм, който аз доста харесвам и доста отдавна я казвам, че искам. Този страхотен парфюм на Шанел, Мадемуазел. Въобще е един наистина невероятен подарък. Ще излъжа, ако кажа, че не съм го отваряла. Да, отварях го. Бяха празници, исках да мирише на хубаво. Така, но сега ще ви го покажа и на вас. Ето го в шишенцето. Виждате колко съм употребила. Това е за... Горе-долу около седмица, защото мина около седмица от Коледа. Намърляла съм го, естествено. Няма как да не го намърлям. Просто... Но да, парфюмчето на Шанел наистина е страхотен подарък. То оставаше и да не е. В смисъл, представете ли си някой му подарят Шанел и да каже да го исках. Няма как. Просто няма как. Пресата загря, хора, и на мен ми изсъхна косата от термозащитата, така че сега ще се пробвам пред вас. Маля, много е горещо. Пред вас ще се пробвам да направя и първата си кадричка. Доколкото знам, те трябва да са някакви мънички кадрички, или поне така беше в моята представа. Така, почваме. Аз съм някакъв... На къде трябва да се върти? Навънка, навътре? Мисля, че навънка по-добре да се върти. Така че ето така ще го въртим навънка. Обаче колко малък косъм взимам, защото не съм сигурна какво точно ще се случи с косата ми. Добре. Добре върви. За сега. Надявам се. Абе, то добре се навия, ма дали ще... Колко трябва да е към косата? Може би така. Примерно, защото искам да стане такава афро, на тънки плитчици. Поне така си го представях. Сега не ще да пусне. И сега какво трябва да размотавам? Оп. Ето какво се получи. Аз се гледам на долната камера, вие виждате отгоре какво е. Сладко ли? Това е много късо. Представете ли си цялата ми коса да стане толкова къса? Добре. Дали да няма да правя цялата толкова къса? Много е яко по принцип. Не знам. Оле, мале. Вижте какво. Веднъж се живее. Така че ще направим още малко така и ще видим какво ще се получи. Ще си направя цялата коса така. Изобщо не ме интересува. Искам да го видя един път в живота ми. Днеска е страхотна дата, последен почивен ден. Така че от утре вече трябва да изглеждаме нормално. Затова днес е последен ден, в който мога да бъда както си искам. И ще си навия цялата коса на тънки афроплитчици. Малко положението е като очаквания и реалност. Очакванията ми бяха... очакванията за афрокадрички ми бяха нещо такова. И исках да видя дали има някакъв шанс изобщо да стане нещо такова, но очевидно не. Ето как изглеждат кадричките. Още малко ще ги среша, защото наистина са много буйни. И ще ги посреша. Няма да видим. То кадровата коса май не се решеше, честно казвам, но аз забравих. Да. Не е лесно на хората, които са с къдрава коса, наистина не им е лесно. Това нито се води, нито се кара. Просто. Ужас. Косата ми стана, може би, двойно по-къса. Това е. Честно казано, получиха се кадричките, но
но не са това, което очаквах да са. Плюс това, като ги среша, някак си имах друга представа, че ще изглеждат по по-различен начин. Представях си ги да изглеждат равни, да изглеждат красиви, да изглеждат бухнали, а реалността е малко по-различна. Сигурно хората с къдрава коса знаят за какво говоря, но извода от цялата работа е, че не страдам, че съм с права коса. Следващото нещо, което получих, е нещо, което отдавна искам да изпробвам, защото всички говорят за ето този той биби крем на Миша, като освен него имам и някакъв като база, двата крема. Не съм ги отваряла. Я да ги видим как изглеждат вътре. Много готино опаковани. Ето го. Цвят номер 23. Добре, дано да е моя. И да не е моя, пак ще се мажа. Така и една страхотна базичка. Така ми изглежда, поне да е страхотна. Не съм ги тествала, но ще ви кажа. Всички са много доволни от тях. Така, съчетавайки ето тези двата подаръка, в главата ми излиза, че ставам. Имам пъпка, взимам един пач, слагам го. Пъпката вече я няма. Мажа с съвсем лекия фондютен и работата се получава. Въобще в главата ми много добре. Но в реалността ще видим дали ще се получи като с пресата. Получих още една преса. Не знам дали знаете за ето тези преси. Сега ще ми се смеете много, но аз все още обичам вафли. Не знам защо, просто така си ме бута отвътре. Та супер много се зарадвах, когато видях този подарък, защото това нещо ходех с вафли на училище всеки ден от 8 клас натам. И хубавото на вафлите за мен лично е, че косата първо става много обемна, което за моята сплескана коса е чудесно. И освен това, някакси не се омазнява толкова бързо. Знам, че това много уврежда косата, но има седмици, в които наистина нямам време да се занимавам с косата си и тогава си правя едни вафли и повече не ме интересува въобще тази коса. Плюс това вафлите, да, стоят грозно, ако са пресни и са наистина много зигзообразни, но когато се разрешат, за разлика от тези кадрички, започват да са малко по-гладки и почти не се забелязват, а пък обема си го има. Забелязвам съм, че и доста фризьори все още правят вафли, защото когато съм ходила на официална прическа, за да имам обем, всъщност са ми правили вафли. Така че да, всички мразят вафлите, само че да ви кажа, че за мен не са толкова лоши. Да я извадим. Ето я, на Елеком се води. Аз бях забравила изобщо на какво се води, но я помнех като външен вид. Много я харесвам. Много. Но я няма на повечето места, даже не знам откъде са я намерили. Но когато я намерите с точно ето тези приставки, които са на зигзаг, въобще много е готина. По същия начин бях опаковани и преди 10 години. Ето тези другите приставки. Едната никога не съм я ползвала за ето такива квадратни вафли. Не съм я ползвала, чак до там не съм стигала, но някой ден никога не е късно да станеш заразил. Има ето такива плочи прави, които помня, че на времето ги ползвах. Сега по-скоро не бих ги ползвала от тази преса, защото имам доста по-щадящи косата преси. Тази си я взимам за вафли и има и още по-дебели такива плочи за вече квадратни наистина вафли. Косата ми тъмън малко живна. И естествено аз започвам да я съсипвам с преси. Сега, за да бъде абсолютно всичко в реда на нещата, след като ви показах как да съсипете косата си с всевъзможни преси, сега ще ви покажа как трябва да се грижим за косата си, защото аз, много се грижа и наистина много се грижа, обаче като дойде една така преса и целият ми труд отива на вятъра. Да. Сега ще ви покажа какво получих за грижа за косата ми. Главницата за коса от 100% коприна, която естествено, така сме в леглото, няма какво да крия от вас. Ето тук я ползвам, а това е моята възглавница, за която всички от вас естествено ще ме питат, но да, аз не мога да спя на по-дебела възглавница от тази, затова използвам детски възглавнички от Джамбо. Както и да е, сложих си я страхотната коприна възглавница, спала съм на нея вече около седмица. И наистина се чувствам страхотно, супер мекичка и най-хубавото е, че ползите за косата естествено, ако не я съсипете преди това, имате нормална коса. Ако си вземете 100% коприна за кълъвка на възглавницата ви, после няма омазняване, няма пъпки по лицето. Аз не знам дали забелязвате. Реално са ми намалели, защото това е кожата ми без никакъв филтър и въпреки това нямам толкова много смисъл. Окей, в сравнение с по принцип как е. Аз съм спала само една седмица на нея, косата не се омазнява, карам по 3-4 дена
и наистина не се омазнява. В началото на видеото може да видите колко са ми запазени здрави краищата. Това много се надявам да се запази. Ето ми подариха две. Една в този страхотен карамелен цвят и една, която още не съм разопаковала и е в страхотното, познахте, розово. Имам още един страхотен подарък. Ето този. Това скрънчи за коса, което познахте отново от 100% куприна. Него аз бях в мола, когато си го избирах и знам откъде е. От златна рибка е. И е много сладичко. Взех си го в бяло, защото когато излизам навън, това пасва на почти всичките ми дрежки. Самите ластици също са купринени. Въобще гледам косата ми да не се опира в седалки, като сядам. Въобще държа я в някакъв... как се нарича, все едно в вакуум пространство, нищо не трябва да се допира до нея, само куприни, само не знам си какво. И накрая идва така една преса и разказвам играта на целия напредък. Но вие не правете така. Златна рибка, ето тази страхотна ампула за коса, за растеж на косата, защото косата ми беше много увредена. Аз я постригах до тук. И започнах да съжалявам за това, но беше нужно. Нямаше как. Онази коса, която имах, беше просто... То не беше метла, то беше като четка за рисуване в напреднал стадий. И въобще, наистина беше ужасно. Краищата бяха отвратителни. И трябваше да се отреже и просто да се започне наново. Само убеждавах се, че се харесвам първите няколко седмици, но след време започна да ми липсва естествено дългата коса и сега се опитвам с всевъзможни средства да я накарам отново да порасне. Ето тези ампулки има и за възстановяване на косата, има за скалп, има за растеж на косата. От златна рибка са и са страхотни. Аз много ги харесвам. Използвам една такава на горе-долу на 2-3 седмици веднъж си слагам такава ампулка и съм доволна. Ето тези миглички. Знаете, че обожавам миглички. Ето това е много интересно. Това разопаковах го и днес пред вас ще го тествам. Това е маркер за лунички. Да видим дали ще се правя хубави лунички. Малко ще ги поизтриеме, че доста попрекалих. Да, аз си направих някакви супер буйни лунички. Не знам сега, вижте ето отблизо. Направих си супер буйни лунички. Толкова много, нали, не са необходими. Трябваше малко да не прекаля, обаче ми е за първ път и естествено, че ще пресоля манджата. То няма как да стане. Много такива блендърчета. Често си ги сменям. Сменям ги на 2-3 дни, за 2-3 ползвания и ги хвърлям. Въобще не обичам да използвам един и същи много дълго време, затова предпочитам просто еднократни, така им викам, еднократни, въпреки че не са точно еднократни, но като го намажа от едната страна, следващия път го намазвам и от другата и приключвам и го хвърлям. Не знам дали това трябва така да се прави, аз така го правя и спестявам малко повече от пъпките ми. Поне в главата ми е така. За ключовете ми, понеже много често ги губя, винаги си взимам ето такава голяма топка. Много сладки и за мен са полезни, защото иначе ключовете ми няма как да си ги открия никъде. Нататък с следващия подарък, който ми е ето тази кутия на Миаманте. Така, вътре трябваше да има, нали, два продукта, само че аз получих един. И получих само пяната. Ето тази пяна на Миаманте. Така, добре. Мирише много хубаво на чисто, както аз обичам да мирише, на чисто. Със сигурност трябва да се изплаква. Тя е за под душа тая пяна, обаче аз така ще си я намажа на ръцете, започвам да си ги хидратирам. И цял ден ми мирише на едно чисто ново пране. Не се изложа тук, аз я използвах за под душа тая пяна. За тяло, пътя, ако е за коса, ужаса. Нанесете от муса върху цялото тяло. Ето, да. След това изплъкнете. Да, значи не съм ви излагала. Всичко е точно ни. Следващият е ето този малък сак, който естествено е в любимото ми розово. Започнах да ходя на пилатес и от тогава се вдъхнових да разкажа на всички. И този подарък веднага не закъсня. Наистина нямам чанта, която да мога да отида на спокойно на фитнес, на пилатес, на някакъв спорт. Така че това наистина беше много практичен подарък. Страхотен, сладък, малък. Точно в целта, точно каквото ми трябваше и не знаех, че ми трябва, защото когато разбрах, че са ми взели това, отново останах супер изненадана и странно доволна. Ако някой момиче спортува, някаква такава малка чантичка за спорт би я направила много щастлива, да знаете. Въпреки че не е кой знае какво, за мен наистина беше страхотен подарък. Аз не го очаквах, обаче е страхотен подарък. Сега ще ви го покажа.
за всяка жена, която е домакиня, аз не бих се описала точно като домакиня, но въпреки това много ми харесаха, защото допринасят много за естетиката на един дом. Чини, страхотни чини, ето от този вариант. Просто някакси като в Хепи са, не мога да разбера, но са много дебели, много красиви. Коледни са и наистина са страхотни. По големия размер ще сложим основните салати, работи, които ще са така по масата. Аз вече почвам си представям как ще става. Тези ще са на гостите, а тези ще са за десертите. Въобще много готино, така че някакъв вид такъв сервис също е страхотен подарък за Коледа и със сигурност ще бъде от полза на някое младо семейство. Това е подаръкът от баба. Имаме ето този сладък дядо Коледа за бутилка, който ще е непременно част от украсата ми до година. Път го отварям, нали, вече пред вас. Ето това. Тя знае, че стените ги направихме сиви, както и че леглото е сиво. И естествено ми е подарила комплект за легло, който е плюшен и е супер мекичък. Това трябва да е долния чершаф. Мале, страхотен е. Долният чершаф от супер лъскава материя. Това са кълъвките за възглавници, които отзаде са сивички, а отпред са с бели раета. Целият комплект е плюшен и е супер сладък. Много ми харесва. И естествено имаме и плик за... Да, това трябва да е плика за юрганчето. Сега разчиствам тук, слагам го и ще видим как ще си пасне с тази стена. Крайният резултат. Страхотно е, както виждате, всичко си пасва супер много. Благодарим на баба за страхотния подарък. Супер мекичък, плюшен комплект. Беше тежко сменяне, защото наистина много се изморявам, когато трябва да сменям завивки и работи. Затова съм задъхна. Следният подарък са тези страхотни бутуши, разбира се, в златист цвят с камъчета. И подаръкът е ето тези страхотни бутуши с камъчета. Аз страшно много си ги харесвам, бях с тях и на Нова година. Това бяха всички неща, които получих за Коледа. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да харесате видеото. Също така се абонирайте за канала ми, цъкнете камбанката, за да ви излизат известия всеки път, когато съм измислила нещо ново. И разбира се, не забравяйте да ме последвате в социалните ми мрежи, в Instagram и в TikTok. Целувки от мен и чао!